Преди рекламите видяхте прегледа на Ади при хематолог, който да й разкрие всички превантивни мерки, които трябва да спазваме, за да избегнем риска от опасно кръвно заболяване. Вчера в Ники Кънчев под наем започна третия етап от позитивната трансформация на Емилия, момиче, което иска да живее съобразно теориите за положително мислене. Той включва практични знания за сънищата и подсъзнанието на всеки един човек. Емилия и Ники Кънчев имаха поставена задача да запомнят и разтълкуват символите в едно кратко филмче. Тя имаше за цел да изследва логиката на тяхната мисъл. Двамата се справиха повече от добре с задачата, а сега е време Емилия да започне да тълкува сама своите собствени сънища. Разгадаването на сънищата е колкото и лесен, толкова и сложен въпрос, но всички опити до момента подсказаха, че най-лесният начин за разгадаване посланията, които пристигат чрез сънищата, е като си направим собствен речник за разговор с източник. Какво имам предвид? Под всеки символ, който сме видели в сънищата, да запишем какво точно имаме предвид ние, какво разбираме, с какво асоциираме този символ. Играли сте всички на филми, без думи да обясните кадър от филма или някакво събитие, така че то да бъде разбрано от другата страна. По същия начин действа и нашия източник. Той ни представя някакви картини, които са точно послание какво би ни се случило на нас утре, или как да бъдем по-успешни, какво да премахнем или какво да променим в нашия характер, за да бъдем успешни. В този план ни се поднасят символи, които точно уточняват. Дай пример. Пример давам. Сънувам книга. За мен книгата е наука. Добре. Тоест, аз възприемам самата книга като нещо, което би следвало да науча тепърва. Не като наука, която вече съм научил, т.е. от миналото, а нещо, което тепърва... Примерно да започнеш курс по нещо. По-английски, пример. Оттам нататъка, след като е необходимо самата книга, ако аз видя книга и да речем дърво. Добре. Тълкованието бих го изтълкувал последния начин. Необходимо е да започна да уча, за да израсна. Ето го дървото. Значи, за мен дървото е символ на растежа. Книга плюс дърво означава нещо, в което да започна да уча, за да израсна. Много от нашите зрителки, много жени стават сутрин и посягат към рафчето с книги, където е съновника, и веднага искат да погледнат, ако са сънували коза, какво означава това. Урокът, който научихме днес всички от Ники Кънчев под наем, благодарение на Ивомир, е следният. Скъпи зрители на Нова телевизия, нашето предаване, не унифицирайте сънищата си. Всеки сън, каза Иво, се отнася конкретно за човека, който го сънува. Първата ни среща ти постави задача на Емилия да сънува активно, да се записва. Да, сега... и дори да се опита да тълкува в следващите ни срещи. Точно така. Сега ви предлагам да разтълкуваме един нейн... Нейн сън чудесно. Да. И да прочетем един не толкова дълъг сън. Добре. Да. Ако е възможно. Ако е еротичен, може да е по-дълъг. Ще го прескочим. Добре. Така. Значи, този сън аз съм го... Сложила съм му заглавие, както ти ми каза. Така. За автобусни билети. И какво се случва? Ще ходим на някакво място с курса, което много желаем, и се молим на касиерката да ни даде билети. Тя отказва първоначално и след това и казваме, че наистина това за нас е много важно, при което тя ни казва, че ако съберем максимално много карти, ще ни пусне. Аз самата нямам карта и не се надявам, че другите също имат, но въпреки това изведнъж започват да се появяват от всякъде карти, така че ги събираме, даваме ги на касиерката и тя ни пуска да отидем на пътуването си. Чудесно! Да. Айде да видим какво като тълкование бихме могли да кажем и то да го чуем лично от нея, какво тя си е изтълкувала. Така. Това, което
аз можах да видя в този сън е, че дестинацията, където желая да отида, е моята цел. Чудесно. Но нещо ти пречи, сигурно, и не знам. Да, точно. Необходимия пропуск. Билет. Необходим ми е билет и освен това необходимо ми е истинско желание, защото първоначално аз седя и мръквам. Смяташ, че нямаш карта и поради тази причина и другите нямат. Да. Така си мислиш. Да. Да. В един момент обаче картите се появяват. Символ? Картите се появяват. Аз картата съм си я разтълкувала като някаква моя силна страна, която аз не смятам, че притежавам. А всъщност я имам и мога да съвсем конкретно. Силна страна, която всъщност ние имаме, но така или иначе смятаме, че не притежаваме. Когато Емилия тръгна да тълкува собствения си сън, тя беше оцелила много моменти. Имаше детайли, които я обягнаха, но тя изтълкува самото съдържание, което е важно, по един много елегантен начин. И именно това предопределя нейното изключително добро развитие и занапред. Колеги, защо колеги? Да, защото аз се го тълкувам като сътрудници, нали? Колега. Той е някой, който ти помага. Вървите заедно в една посока. Да. Добре, сега накрая успяват обаче. И каква ти е реалната цел в живота? С какво го асоциираш? Това е добър въпрос. Коментирахме, че тя имала желанието за позитивно мислене. Колегите, които също мислят в тази посока, изведнъж, въпреки че тя е смятала, че няма да се справи, изведнъж се появяват карти. Тоест всички онези, които мислят по един или друг начин позитивно, са тръгнали да помагат. Какво е обаче необходимо да си извадим като извод от този сън? Какво е направила тя? Имала е качества, които и желание, но е имала качества, които е смятала, че не притежава. Да. Ето посланието на самия сън. Генерално погледнато е необходимо, преди да каже, че нещо не може, първо да провери. Дали пък не го може. До сега не съм предполагала, че сънищата могат да дават толкова много информация. Откакто вече общуваме с Ивомир и започвам да си тълкувам сънищата, виждам, че те наистина показват много неща. И определено ми е нещо интересно, което виждам, че мога да си го приложа в живота. Беше изключително интересно отново да бъдем членове на твоята академия. Аз ще се опитам наистина да си помня сънищата, също ще записвам, без правописни грешки. И без автобусни спирки. Беше много интересно и следващия път, като дойда, ще се опитаме да разтълкуваме някой мой сън. Всъщност ти си ги разтълкувал сам, но ще ми е изключително интересно да видя напредъка при тебе. Хубаво. Какво и предстои на Емилия? Тя се повече се усмихва. Това е знак на... Отваря се това момиче. Разбира се. Като я видях първия път, ще прощаваш, но... Ще успея. Да не кажа думата задръстена, но така... така, сега тук цъфтиш. Начина по който и гледаше филма и всичко показва, че си в тонус, настроение. Ние сме към финала с нея и на финала и предстои едно изключително изпитание, за нас много интересно, което обаче ще го поднесем в един следващ етап. Но наистина обещавам да бъде предизвикателство. И на мен вече ми е много интересно какво ще е предизвикателството, което Иво е измислил, като за една финална поанта на нашето обучение с Емилия, на какво ще я предизвика, на какво ще я подложи. Със сигурност това ще бъде нещо шоково и много интересно за гледане. Не знам какво може да бъде предизвикателството, което ми е подготвил Ивомир, но вече в общуването си с него виждам, че той е много експериментиращ човек, така че предполагам, че ще е нещо доста предизвикващо. Добре, наистина звучи много интересно. С какво ще предизвикаш Емилия на финала на твоите сеанси с нея? Оставам ви, за да продължите работата си. Чао! Чао! Скъпа, на теб Чао, всичко чао. най.